Здравейте, това е Пресечна точка, предаването за анализи и коментари на военният телевизионен канал. Преди дни турският президент Ердоган направи официално посещение в Гърция. За първи път от 65 години турски държавен глава се срещна със своя гръцки колега. Разговорите обаче не минаха гладко, защото Ердоган повдигна темата за Луцанския договор от 1923 година, който за Гърция не подлежи на ревизия. Освен това, гръцката страна е член на Европейския съюз и трябва да се ръководи от неговите стандарти. Каква беше символиката на посещението на Ердоган в Гърция? За това ще разговаряме сега с Тайфур Хюсинов, редактор в изданието Седмичен обзор. Останете с нас. Тайфур Хюсинов вече е в студиото на Военния телевизионен канал. Добре дошли и ви благодаря, че приехте поканата ни да участвате при нас тази вечер. Аз ви благодаря за поканата. Господин Хюсинов, защо Ердоган избра точно сега да посети Гърция? Това е историческо посещение, както немалко анализатори посочиха в своите анализи. За първ път турски президент от много дълго, от 65 години, посещава съседна Гърция. Да. Но Ердоган го прави за трети път. Последния път, като премиер. Предишните два пъти като премиер. Не трябва да се забравя в какво положение се намира турския президент. Искам да подчертая турския президент, съответно и турската държава, която той ръководи. В една международна изолация, ако изключим някои партньори. Най-вече фиксирам западните партньори на Турция. Европейския съюз и щатите. Добре, но това, че той прави такова посещение сега в Гърция, вие тълкувате ли го като опит за някакво, макар и частично, преодоляване на тази изолация? Не, като временен ход. Ердоган преди всичко за мен е прагматик. Той винаги е показвал, че действа според моментната конюнктура. Моментната конюнктура изисква да покаже една друга Турция, поне във вътрешен план. Една Турция, която не е загърбила своето членство, своя опит да стане член на Европейския съюз. Тоест не се намира в международна изолация. Да, обаче всъщност това действие, което той предприе и което, за което използва всъщност Лозанския договор от 23-та година, нямате ли усещането, че противоречи на принципите на Европейския съюз, ако Ердоган все още има намерение да се съобразя с тях? Аз фиксирам най-вече чувствата, емоциите, които се пораждат във вътрешно политически план. Турция за Ердоган трябва да бъде показана, извинете, като страна, която под неговото ръководство става все по-велика, все по-голяма. С други думи, той използва това посещение в Гърция, за да втвърди, така да се каже, позицията на собствените си привърженици вътре в Турция. Абсолютно, за да втвърди своя електорат, който стои зад него и най-вече да приобщи националистически настроените кръгове. Защото през 2019, ако така се стекат нещата, през 2019 предстоят президентски избори, предстоят парламентарни избори, които са решаващи за Ердоган. За да може той да продължи своя мандат и след 2019 година. Но според последните социологически проучвания, това за да се случи, трябва да има 50% плюс 1. Но според последните социологически проучвания, поне на този етап, това няма да се осъществи. Сега, тук, като казвате това, аз се връщам и към референдума, който се проведе април месец тази година, където беше спечелен, така, позициите на Ердоган, на него надделяха, но по един доста спорен начин. Аз си спомням, че тогава вие изразявахте сериозно съмнение, че може би това е в резултат на фалшификации. Тези които са направени в полза на позициите на Ердоган. Тези съмнения ги има. Те си останаха, но така или иначе референдума вече е в миналото и всеки от тук нататък трябва да се съобрази с този факт. За да можеше евентуално да има някакъв ефект от референдума, в смисъл трябваше вътрешната опозиция в страната, вътрешната политическа опозиция в страната да предприеме по-сериозни мерки. Имаше един такъв ход, който остане много на заден план, който не доведе до очаквания резултат. Сега, Турция очевидно върви към авторитарна форма на управление и е стигнала доста напред в тази посока.
В този смисъл можем да очакваме и по-агресивна външна политика от нейна страна. Можем ли да се опитаме да изтълкуваме посещението в Гърция на Ердоган и въобще заговарянето за Лозанския договор и от една такава гледна точка? Такава трябва да има, обаче това е класически пример от страна на Ердоган за подмяна на дневния ред. Да. Подмяна на дневния ред, видите ли, ето Турция защитава своите така в кавички исторически погледнато територии, които принадлежат към Турция. И под ръководството на Ердоган тя ще направи всичко възможно да стане колкото се може по-велика. Добре, но в този смисъл думите, които така гръцките политици, въобще гръцкото общество чуха по време на неговото посещение там, доколко са отправени към самата Гърция и доколко имат отношение въобще към целия Европейски съюз, който, както добре е известно, според неговите принципи, териториални претенции никой за нищо не може да има. Той самият Ердоган след това поясни за какво става въпрос. Той нееднократно подчерта, че Турция няма и няма да има териториални претенции. Да. Това е, повтарям се вече, но това е класически пример за подмяна на дневния ред, най-вече във вътрешно-политически план. Защото вие преди малко споменахте, че Турция върви към диктатура, към авторитаризъм. Именно такива лидери се страхуват най-много от вътрешно-политическата, от слабва на вътрешно-политическата подкрепа. Тоест, онези маси, които стоят зад него, трябва винаги да са на щенки и винаги да са готови да се жертват, за да може той да остане на власт. Сега на мен ми се иска да разгледаме и темата за Лозанския договор в още един аспект, господин Хюсеинов, тъй като става дума за 1923 година, доста знакова година за Турция, а също така и за Мустафа Кемал Ататюрк. Можем ли да кажем, че след като, образно казано, Ердоган сега посяга на Лозанския договор, той иска да каже на света, че това вече не е републиката на Ататюрк, а е републиката на Ердоган? Не мисля, че той наистина имал такива намерения, но разбира се, вече говорим, не говорим за и не става въпрос за републиката на Кемал Ататюрк, така каквато той е мислил. Вече имаме съвършено различна република под управлението на Ердоган, която е много по-агресивна, много при необходимост би направила всичко възможно, визирам най-вече президента Ердоган, за да остане на власт на всяка цена. Без значение какво ще му коства това лично на него и на самата държава. Би предприел абсолютно всякакви действия. Сега той това го показа нееднократно до сега с своите действия, особено след опита за военен преврат от средата на миналата година. Хората, които са в затворите в Турция, доколкото ми е известно, продължават да нарастват като брой и въобще този процес не спира. И доколкото също така знам, в момента има около 300 наши колеги журналисти, които също са лишени от свобода в Турция, нещо, което турската история не помни. Абсолютно не знам, поне аз нямам информация дали в световен мащаб е имало някога толкова много журналисти в затворите. Това е документирано в сайта на Стокхолмския център на свободата. Има списък, който постоянно се актуализира и преди няколко дена беше посочено, че 230 журналисти и хора, които са работили в медиите, се намират в турските затвори. Това е, разбира се, ужасяваща цифра, която няма как да не буди тревога. Сега, доколкото така също е известно, мисля, че добре е известно, че, така да се каже, Ердоган има основно проблем с турската интелигенция, която съвсем естествено, като мислеща част от турското общество, не го приема такъв, какъвто той иска да бъде. Как господин Хюсеинов се съпротивлява интелигенцията? Очевидно, някаква сериозна съпротива на политическо ниво на този етап няма, но примерно на ниво на гражданското общество, какво се прави? Има ли нещо, което да се случва? Има, но би трябвало да подчертаем, за да стане ясно на зрителите, че в Турция опозицията и гражданската опозиция, самата интелигенция в момента е просто на етап изчакване. Да. Но най-активни в момента са онези турски граждани, които са успели да избягат от режима на Ердоган и живеят в чужбина. Най-вече в Великобритания, доколкото аз знам. В Германия, в Великобритания, има, разбира се, в Холандия, да, в западните държави и в Щатите, но те са по-малко там. Те се организират като журналисти, ако трябва да посочим, изработват свои сайтове, където
ако не ежедневно, поне през няколко дена се пускат анализи, коментари за състоянието, в което се намира Турция. Доколко това е ефективно? Е спорен въпрос, но е показателно, че наистина има някакви опити да се покаже истинското лице на Турция за това какво се случва там, какъв режим се изгражда под ръководството на Ердоган. Сега, то е очевидно, че и турската демократична политическа система, макар и суспендирана на този етап, все пак в критични моменти работи и е показателно за това точно референдума, който преди малко споменах, че беше спечелен, но завинаги остава съмнението, че това е станало по съмнителен начин. 1 600 000 бюлетини бяха признати за валидни, които нямаха печат. Да. Което според турските закони и не само според турските закони означава, че са невалидни. Обаче Централната избирателна комисия на Турция постанови, че ги приема за абсолютно легитимни, което е най-малкото странно. Това поставя под сериозно съмнение и не трябва да се забравя в каква атмосфера бяха проведени този референдум. Представете си, всички медии, абсолютно всички медии, включително и държавните в Турция, няма обществени медии. Там още медии са държавни или частни. Да. Включително и държавните медии бяха под контрола на Ердоган, където постоянно се агитираше в негова полза. Да, въпреки това... всъщност излезе официална информация, че агитацията в телевизиите за позицията на Ердоган на референдума е била 68 часа, докато ответната страна е разполагала само с 3 часа телевизионно време. Абсолютно, това е показателно в каква атмосфера се проведе референдума. И въпреки това, ако бяха наистина честни, едва ли желанието на Ердоган ще да бъде изпълнено? Да, затова казвам, че демократичната политическа система в Турция все пак е запазила способността си да функционира в критични моменти. Сега, откакто Ердоган е президент на Турция, особено що се касае до този мандат, който тече в момента, той показва сякаш по-голям интерес към Близкия изток. Това в някакъв смисъл е обяснимо, но означава ли по някакъв начин склонниците да тълкувате посещението му в Гърция и към проявата на интерес към Балканския регион, част от който също така и Турция? Разбира се, това беше някакъв сигнал към мюсюлманите, живеещи на Балканите. Като Турция, покровителка на мюсюлманите, както Ердоган често се изразява, мюсюлманите, живеещи на Балканите. Да. Това е показателно и с оглед на това как Ердоган, режима на Ердоган гледа на тукашните, т.е. на мюсюлманите, живеещи на Балканите. Но не трябва да се забравя, че това се прави с цел лична изгода на турския президент. Да. А не в полза на мюсюлманите, живеещи на Балканите, в България, в Гърция, в Македония. Добре, вие очаквате ли тази визита на Ердоган в Гърция да промени по някакъв начин, да повлияе по някакъв начин върху отношенията между двете страни, Турция и Гърция, или по-скоро те ще се останат такива, каквито са били и преди не? Поне резултата, реално какво беше постигнато от тази среща? Еми, почти нищо не беше постигнато според мен. Но Ердоган успя така да консолидира своите избиратели и да ги убеди, че той наистина е лидер, който защитава техните права. И най-вече да убеди националистически настроените кръгове в Турция, че той е лидер, който прави всичко възможно, за да може Турция да бъде по-велика. Много малко време ни остава, буквално секунди до края на нашия тази вечершен разговор, господин Хюсинов, но имам още един въпрос към вас и той е свързан с факта, че все по-очевидно става, че на Балканите тече интеграция между страните от региона. Тя постепенно преминава и на европейско ниво. Очевидно, че ще се стигне по всяка вероятност до един момент, в който може би всички страни или почти всички балкански страни ще бъдат част от Европейския съюз. Това по някакъв начин има ли значение за Ердоган според вас? Разбира се, че има значение, обаче бъдещето на страните от Балканите, от балканския регион е членството в Европейския съюз. Това ще ги обедини и ще ги направи по-силни. Да. Но не трябва да се забравя, не трябва да се забравят и амбициите на турския президент. Неговите лични амбиции не кореспондират еднакво с амбициите на страните от Балканите.
Но ясно и категорично трябва да се направи разлика между Република Турция и режима на Ердоган, който в момента управлява. Да, мисля, че сте съвсем ясен в тезата, която развихте и начина, по който изразихте. Може би последни думи. Сам последно да добавя за това, че Ердоган, в момента говорим за режим на Ердоган, да. И неговото така по-постъпателно управление чрез репресии и така нататък се дължи най-вече не само на това, че той е много силен, а напротив за това, че опозицията вътрешна, политическата опозиция в страната е много слаба. Защото не може да генерира нови идеи, които да обединят цялата опозиция в страната. Добре, благодаря ви, че бяхте наш гост тази вечер, господин Хюсеинов. Аз и хубава вечер ви желая. Хубава вечер и на вас и на вашите зрители. Благодаря ви. Уважаеми зрители, следва кратка рекламна пауза, след което Пресечна точка продължава. Останете с нас.